Вече се спане номер 13, 19, 26. Хайде! Браво, да се изпълни на гарята! Ей, Николя! Гарет, стой къде, да? Не, стой къде, да? Валя, тъй е конда, тъй се трупели. Кога го научи? Вчера. Вчера? О, ходим заедно с него и намери, бай намери. Ей, си кера. Хайде, хайде, хайде. Хайде. Малата там да видиш каква манджа дават. Колко крадат, колко вземат там. Дава само урис и пилешко го пиша. Няма пили вътре, няма копанче, няма нещо. Пилето има много работи, а пък една работа няма. Само кожите дава. Честит празник, честит име ден на всички, да са живи и здрави. Да ми трябваше да дам до Ван Бастен там, да такова живе, да стане филма. Година като всяка година. Пак ли по една обиколка ще мина? Една обиколка. Те, докато засилят. Те не могат да бягат, те не са спортни коне. Не са спортни коне. Проверени ли са водачите за алкохол? Абсолютно. За алкохол, за наркотици, тестове, полицията. Не виждаш полицията. Валя, на здраве. На здраве, Валя. Честите Тодоров ден. По случай Тодоров ден. Помаленко да има. Дай на колегата бе, за празника, какво се стискаш сега? Ай, на здраве, да се живи и здраве. Проверени ли са водачите за алкохол? Абсолютно. За алкохол, за наркотици, тестове, полицията. Не виждаш полицията. За уредбата. Кой да се види? И милиан да се види. Наградния фонд тази година. 80 лева първо място, 62-ро, 43-то и за всички участници 20 лева поощрителна награда. Парите са осигурени от община Котел на градния фонд. Надяваме се да намерим и спонсори, да направим още по-голямо състезание до година. Благодаря! О, бай Валио! Пак ли си тук? Да ти чисти ти, Тодоров ден бе. Бати Валио, как си бе? Добре ли си? Бай, шел, бягаш 20 лева. По-напред даваха 40 лева сега. Сега само ще мина скърпта, взема 20 лева, взема на коня една турба. И чибики, айде. Защо не идваш Махалата там да видиш каква манджа дават? Колко крадат, колко вземат там. Дава само урис и пилешко го пиша. Няма пили вътре, няма копанче, няма нещо. Пилето има много работи, а пък една работа няма. Само кожите дава. Абе той не може да укара, той ще го убие. Абе не бой се, бе, не бой се, той е просто коня, не бой се. Той се разпоне ти прави. Няма го събори, бе. Попробваме. Той не бяга, той вече казва. Ако не бяга, аз се чакам.
Не бой са, качеца, няма страшно, бе. Качеца! Примава е за Тоско. Да, за Ики! Качеца, бе. Качеца, няма страшно. Не дай го. Свити въжето, свити въжето да не го влече. Ама не дей се държак, дръж. Пи, бе. Дръж, дело. Няма страшно, няма страшно. Не здраво, въжето. Въжето въни, не е коне, тук се дръжа гилът. Вали, вали, възкове. Има ли задна, бе? Задна има ли? Два. Как се казва? Домино. Роден е 2010 на 9 юни. На линията, точно на линията. Само първия, да. Състезателите, които завършат. Аре! Аре, маймуно! Га, Христо, Гарко, така! Бате, аз си съм тя! Само да арди за кое гаре като това. Това не мога да не кичи. Ей, ей, ей! Той е... Стат! Стави лучо! Ей, той е бутна шо, бате, аш кар. Наш кар, жена ли бе? Ах, ми остана отзад много. Айде, другия там, кой четвърти, айде! Не бе, как се случи, он е белен и е бягал. Влак, два. Готови ли сте? Готови? Готови? Стърт!
Леле, кой ще губи леле Чистонецка? Пак не могат го бият. Трябва, че ще вземе първо място. Обаче той бива главата на горе. 19. Следващата четвърка. Които са първи, а действата ми. Има касачка. Просто който само първо ще има касача. Първите ги нареждаме от всичките. Тогава са лице за първо ще има. Подумата е. Там ще напиш... Кългата е, кългата. Юлка, на последната ще напишеш първо, второ, трето. На последната. Готови ли сте? А ти он не говори там, ко говори? Ще ми давай, давай! Ей, мама, му стан, дьо! Тук е първо ще пустим катърти и магарите да може да починат. Даве, даве, конете и малко си починат сега. Знайте! Пирай! Юлке, 16 записали. Ей, ми има твоя маймунката, втори! Четири магарите. Аз имам минало. Бе, каруто има с коне. Бе, коне май мисля, че има с каруто. Как може предмина? Предмина. Ай, назад, да, е честно!
Родно, сядайте! Да,
кета, искам точно на линията. Я? Точно на линията, да няма после слюни. Празника. Наградите ще бъдат раздадени в спортната зала. Благодарим на всички зрители. Забравяйте до година. Благодарим всички участници в състезанието. Следващата мелодия е за всички тодоровци. Ти се носиш топинка. Валя, на здраве. На здраве, Валя. Честите Тодоров ден. По случай Тодоров ден. И Костана, масло ли фърли коня, бе? Костана. Нищо. Студена вода. Студена вода? Mm-hmm.